Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите на 16 октомври. Нов ред за семейно подпомагане влиза в сила от 1 януари. Родителите ще трябва да подават отново заявления, за да получават детски надбавки. В изборния ден органите на МВР ще съдействат на гражданите, които нямат валидни документи за самоличност, да упражнят правото си на глас. Изложба на коне от източно-българска порода се проведе в Шумен. На събитието присъства заместник министъра на земеделието Георги Костов. Родителите на деца до 18 години ще трябва да подават заявления в дирекциите социално подпомагане по места, за да получават детски надбавки от 1 януари. Това се налага заради новия ред за семейно подпомагане. От подаване на заявления са освободени родителите, на които са отпуснати надбавки след 28 юли тази година, когато влезе в сила новия закон за семейните помощи за деца. От 1 януари до година се въвежда общ размер на помощта за семейството в зависимост от броя на децата. Предвижда се семействата с едно дете да получават 35 лева на месец, при две деца сумата ще е 85 лева, а при три – 130 лева. За да бъдат получавани детските надбавки, доходът на член от семейството не трябва да надвишава 350 лева. Даден е гратисен период до края на годината и хората в заварено положение ще продължат да получават надбавките в таз годишния им размер, дори да не отговарят на новите условия. След 28 юли помощите вече ще се отпускат по новия ред, а новите размери на надбавките ще бъдат одобрени с закона за държавния бюджет за 2016 година. Очаква се да бъде утвърден график за приемане на новите заявления-декларации за отпускане на месечни семейни помощи. Този график ще включва само приема на заявления-декларации от семейства, на които са отпуснати месечни семейни помощи преди влизане в сила на закона, т.е. преди 28 юли тази година. Всички семейства, на които са отпуснати семейни помощи след проверка на новите изисквания, т.е. след 28 юли 2015 година, няма да подават отново заявления-декларации. Сега към изборите. Под строга охрана днес в областната администрация в Шумен пристигнаха 423 600 бюлетини за предстоящите местни избори. От тях 179 770 са за избор на общински съветници. Толкова са и бюлетините за избор на кметове на 10-те общини в Шуменска област. Останалите 64 060 бюлетини са за избор на кмет на кметство. Доставени са и изборните книжа и материали. Заедно с бюлетините те ще бъдат раздадени на общинските администрации през следващата седмица. Звено български документи за самоличност към областната дирекция на МВР в Шумен ще съдейства на гражданите, които не притежават валидни документи за самоличност, да упражнят правото си на глас в изборния ден. Ето и подробностите. На граждани, подали вече заявление за нова лична карта, ще бъде ускорено издаването й. Друг вариант да се гласува е с издадено удостоверение за изгубен, откраднат, повреден или унищожен документ за самоличност или чрез удостоверение за лична карта с изтекъл срок на валидност. За да бъде издадено удостоверение в областната дирекция на МВР Шумен, трябва да бъде подадено заявление лично, като дните ще бъдат от 20 октомври 2015 година до 24 октомври 2015 година. Работното време на звено български документи за самоличност е от 8.30 до 17.30 часа. И на 25 октомври в изборния ден работното време ще бъде от 8 до 18 часа. Изискване удостоверенията, които осигуряват възможност за упражняване правото на глас в изборния ден и за произвеждания национален референдум да се издават само след подаване на заявление за издаване на лична карта и след цифрово заснемане на лицето на заявителя. В случай на подадено и регистрирано по постоянен адрес заявление за издаване на лична карта, удостоверение може да се издаде във всяко районно полицейско управление, в столична дирекция на вътрешните работи, областните дирекции на МВР, независимо от обявения постоянен и настоящ адрес. Удостоверението се издава, за да послужи само пред секционната избирателна комисия и е валидно за изборния ден 25 октомври. В
Министерството на вътрешните работи работи открита денонощна линия за приемане на сигнали за нарушения или евентуални престъпления в изборния процес. Телефона е 02-982-22-32. Даден е и факс с номер 02-982-56-46, на който гражданите също могат да сигнализират за нарушения и още за подготовката на изборите. Общинската избирателна комисия в Шумен и Общинска администрация ще проведат обучение на секционните избирателни комисии за произвеждане на предстоящите избори за общински съветници и кметове и за националния референдум. Обученията ще се проведат на 20 и 21 октомври. За секционните избирателни комисии от номер 1 до номер 65 обучението ще бъде на 20 октомври, вторник от 17.30 часа в концертна зала професор Венета Вича в сградата на община Шумен. Влизането ще става от източния вход на общината. В сряда 21 октомври от 17.30 часа отново в зала професор Венета Вичева ще бъде обучението на секционните избирателни комисии от номер 66 до 127 включително. На обучение трябва да присъстват председателите, заместник-председателите, секретарите и членовете на секционните избирателни комисии. Новини от региона. В община Смядово приключиха ремонтите на пътища от четвъртокласната пътна мрежа и на 7 улици в града. Финансирането е по оперативни програми и от средства от общинския бюджет. Общината заложи изискване асфалтирането на улиците да бъде извършено след основна подмяна на водопроводите. Близо 2 милиона лева по оперативна програма развитие на селските райони струва асфалтирането на селски пътища в общината. По нови пътища вече се движат автомобили в направление 4 села – Янково, Ново Янково, Кълново и Черни връх. Съобщи за телевизия Шумен временно изпълняващия длъжността кмет на Смядово Иван Кюркчев. Около 7 км е пътната мрежа за четвъртокласната, която е ремонтирана. Изцяло нов асфалт, два пласта асфалт, вертикална, хоризонтална маркировка, всичко. А другото направление е улична мрежа, финансиране с собствени средства на общината. Около 600 000 лева собствени общински средства погълна ремонтът на уличната мрежа в града. Реконструкцията беше предшествена от цялостна подмяна на амортизираната канализация с решение на Общинския съвет. Не се е наложило ангажиране на външна фирма, тъй като общината разполага със собствена техника от специализираното звено, защото... И в пъти не идва поясно. В крайна сметка ни общината не сме търговско дружество да докарваме някаква печалба. Единствените ни, ако трябва да имаме пари, трябва да намалим разходите. Цел спестяване на средства и предстоящите ремонти на други улици ще бъдат извършени от работници на общината. Още теми в емисията. Шумен днес беше домакин на изложба на коне от елитната източно-балканска порода. Проявата организира Асоциация Източно-български кон, а домакинството осигури държавното предприятие Кабюк. На събитието присъства заместник министъра на земеделието и храните Георги Костов. 36 кобили жребци участваха в днешната изложба на закрития манеж на хиподрума. В отделните класове съдийска комисия оценява качествата и движенията на животните по утвърдена система. Създаването на породата е дълъг процес, разказа директорът на държавно предприятие Кабюк Пламен Петков. Създаването на породата датира още от 1897 година, когато княз Батенберг открива Кабюк като военен конезавод за нуждите на българската армия. С внесените жребци от чистокръвна английска, чистокръвна арабска порода започва сложно възпроизводително кръстосване и тъй като един породообразуващ процес е доста дълъг като време, тъй като генерационният интервал при конете е трябва от 6 до 10 години и в 1954 година породата е официално призната на първата зоотехническа конференция в Берлин. Конете от източно-българската порода имат чудесни спортни качества, използват се и за стопанска дейност. На днешната изложба шампион при 3-годишните кобили стана Кокона, собственост на държавно предприятие Кабюк. Наградите в тази категория връчи доктор Крум Рашков, заместник-председател на Българската федерация по конен спорт. На церемонията заместник-министър Георги Костов връчи плакет на директора на конезавода Пламен Петков. Инициативата, която излиза фактически от държавното предприятие Кабюк и от собствениците на такива животни, изцяло се подкрепя от министерството и на практика това се случва и с финансова помощ от фонд за меделие.
за да може тези типично български породи отново да ни радват. И това е високата топка в животновътството. Заместник министър Костов каза още, че към момента финансовото състояние на държавното предприятие КАБИОК е стабилно и не се налага държавата да предоставя допълнително средства. Подкрепата е особено към частните фермери и натам е насочена и европейската политика. Знаете и субсидията, която се има по различните мерки, също така е една добра помощ за хората, които занимават с коневътство изобщо в България. Министър Костов обяви, че днес започва изплащането на субсидиите на животновъдите. Утре на хиподрома продължава тестирането на коне от източно-българската порода. В него участват над 20 издитни животни на възраст 2 години. Продължаваме с новините. За трета поредна година Средното общообразователно училище Сава Доброплодни се включва в международната инициатива Седмица на програмирането. Днес бяха проведени демонстрации както за ученици, така и за техните преподаватели. Целта е популяризиране на програмирането и обучението, свързано с него. Според различни проучвания, това е една от професиите с най-голям дефицит на подготвени кадри. Идеята на инициативата е у децата да се провокира интерес към програмирането, каза преподавателят по информатика и информационни технологии в СОУ Сава Доброплодни Мадлена Станчева. Тази година в демонстрациите се включват деца от 1, 5, 6 и 9 клас. Слагаме едно начало според нас на така наречената ученическа академия, в която малки ученици се обучават от по-големи. В самата инициатива участват и състезатели, които са заели призови места. И се надяваме, че мотото „Програмирай цветно“ много подхожда на нашето училище, което е училище по изкуствата, и всъщност програмирането е едно изкуство. В демонстрациите дейно участие взимат възпитаници на училището от по-горни класове, които са участвали на международни състезания по програмиране и са завоювали различни отличия. Освен ученици, те се включват в практическите занятия и на учителите. Дали новото им амплуа е необичайно, питаме деветокласникът Михаил Георгиев. Не ми е странно за мен, аз обичам да помагам на малките ученици, обичам да им показвам неща и ми е приятно да се занимавам сега с тях, да им показвам да играят, да се учат да програмират с тази игра. А необичайно ли е да преподаваш и на учители? И това вече е необичайно да преподавам на учители. Предполага се, че те трябва на мене да ми преподават, но щом трябва. Михаил Георгиев смята, че програмирането на пръв поглед е трудно, но действително не е така. Според него то по-скоро е приятно, защото дава стимул за непрекъснато усъвършенстване. Сега към още едно събитие. Втория студентски видео арт фестивал беше открит в педагогическия факултет на Шуменския университет епископ Константин Преславски. В тридневния форум участват преподаватели и студенти от румънски и турски университети. Видеоарт фестивалът е създаден специално за студентите като допълнителна форма за разширяване на културата, познанията за изкуство, работата с ментори, известни артисти в областта на експерименталното кино и съвременните видеоформи. Това е една възможност да влязат в една различна творческа среда. Програмата на Видеоарт фестивала включва и творчески работилници за студенти по зададени теми. Запознават се с програмите, с които се обработват видеоформати и файлове, така че това е предмет на самия фестивал. Той има и презентативна част, и учебна, в която студентите започват сами да изграждат и работят под наставлението на известни артисти. В фестивала свои творби ще представят студенти от Национален университет за изкуства Букурещ, Овидия университет Констанца, Университет за изящни изкуства Мимар Синан Истанбул и Куджаели университет град Измит. Завършваме с покана към най-малките. Шуменският драматично-куклен театър представя в неделя най-новия си детски спектакъл «Самохвалко». Премиерното представление ще започне от 11 часа в зала Патиланчо. Режисьора е Бянка Бенковска, сценографията е дело на Адриана Добрева, а музиката на композитора Христо Намлиев. Сега нека се припомним най-важното от 16 октомври. Нов ред за семейно подпомагане влиза в сила от 1 януари. Родителите ще трябва да подават отново заявления, за да получават детски надбавки. В изборния ден органите на МВР ще съдействат на гражданите, които нямат валидни документи за самоличност, да упражнят правото си на глас.
Изложба на коне от източно-балканска порода се проведе в Шумен. На събитието присъства заместник министъра на земеделието Георги Костов.